Господин Живков, дерби с ЦСКА. Първо, най-важното, как стоят нещата с футболисти, които до последно не се знае дали ще имат картотеки за матча. И четени Седола, двамата футболисти от Пирин. Така, за Седола въпрос е решен. Днеска той ще бъде картотекиран. Преведени са и останалите 50 хиляди към Калиакра. Лично пуснах днес след обяд парите. Всичко е потвърдено. Взели сме необходимите документи и ще бъде картотекиран. Арбитражният съд се произнесе в полза на Макинжиев и на Костов. Също и те ще бъдат картотекирани, така че относно картотеките ЦСКА няма да има проблем. Петър Стоянов там с него картотека? С него също има картотека. Всичко ще бъде наред. С него са изяснени нещата. Няма никакъв проблем. Гъргоров, разбрахме, че заради жълта карта няма да може да играе с Левски евентуално. Така е, няма да може да играе, тъй като жълта карта... Мисля, че ще се забавим до определен период от време, тъй като той е в Румънската федерация, доколкото знам, и нещата стават по-бавно при него, но мисля, че за другите мачове, ако всичко е наред, ще се появи на терен. Може да пропусне повече мачове или как ги отчитате? Не мога да коментирам. Занимава се спортно-техническото ръководство Емил Костадинов там с него. Аз знаете, че подписвам договор и не съм много наясно как спортно-технически ще се получат нещата там. Във вашите компетенции Димитър Борисов бе тук, влезе според мен при отбора за малко поне. Обявили премиите за матча с ЦСКА? Поговорихме си с момчетата, важен матч. Знаете, че винаги преди такива дербита да трябва да има разговор между собственика, президента на клуба. Нормални са тия неща. Не искам да коментирам премии и такива неща преди матча. Излишно е според мен да се казва, ще разберете. Ще бъдат ли доволни? Еми, ако победа, ще бъдат доволни. А как усещате вътре с облекаването? Притеснени ли са преди този матч или има настроение? Не, напротив, видяха ми се с емоционално добре стоят. Няма никакво притеснение. Има настроение, има емоция, така че сме готови утре за победа. И още един въпрос, малко страничен за българска армия. Ще бъде ли готов за матча с Видима и къде ще играе ЦСКА първото домакинство? Правим всичко възможно. Първото домакинство с Видима Раковска да играме на българска армия. Имаме вече предписание от комисията за лицензиране. Знаете, че течат ремонтни дейности по стадиона. Единството нещо, което може да ни забави, това е времето, но се надяваме, че ще има благоприятни условия и всичко ще бъде завършено. Правим нови огради, правим нов терен, видеонаблюдение, всички изисквания, които са по лицензионната комисия за лицензиране на стадиона и всички изисквания, свързани с сигурността и полицията, ще бъдат отстранени и всичко ще бъде наред. За лиценза ще има ли проблеми тази година? Вчера мина изпълкома, нямахте проблем на изпълкома, но Бой Михайлов каза, чака се лиценз на 30 март, до 30 март да, документи. Така е, постарахме се да изпълним срока на футболния съюз с 14 февруари, сплатихме се с повече от клубовете, подготвяме ежедневно документите, има сформирана група специално за документите по лиценза. Всичко е наред, ЦСКА ще има лиценз. Най-големият проблем може ли да дойде, ако касационният съд отсъди за Черноморец, там да се плаща по-голяма сума пари? Но това ще гледам точка. Тъй като явно това е Черноморец и дългове към Сливен, които минават в частен съдебен изпълнител. Да, ще кажа, каквото и да се случи, ЦСКА ще има лиценз. Готови сме да реагираме по всеки един начин, който се получи. Благодаря. Айде, успех утре.